малкия Озан. От Самет. От семейството на батко ми Карани. 100 лева за малкия Озан. Hoş Ерджан. Salo Kanın Bırtıfçı Edinden. Bizim Ercan'dan 100 lev cemiyete sağ olsun var olsun bizim kardeşimiz. Hüseyin Agam'ın hanesinden 100 lev. Sen de sağ ol Hüseyin Aga. Продължаваме даряването. Заповядайте, мили дами. От батко ми Недрет и кака ми Севджан. 200 лева за малкия Озан. От кака ми Гуди 200 лева. От малкия ми Мюн 100 евро. От Сейнур и Денис 100 лева. От семейството на Мюзик 200 лева. Колеги, фон може ли? По-тихо, колеги. Заповядайте. От Нешко, сина на Яшката, 150 лева. Живи и здрави. От Бея, от Крумшиката, 150 лева. От Плевен 100 лева. От братовчетката Севгинар и нейното семейство, 200 лева. Живи и здрави. Адиха Салим. От семейството на Салим, разбира се как ме мине, 200 лева от нашия брат. От Севгюзел и Валю 200 лева. Живи и здрави да са. От Айсел и Бисер 100 лева. Живи и здрави. От Реджепи Айлин 200 лева. Живи и здрави. Чакайте малко, се затворихме Алая. Изчакайте малко да се отвори камерата. Точно така. И така, от нашата сестра от Папето, Папе Преслав, 150 лева. Жива и здрава. От Самети Гюлсевер, 200 лева. Живи и здрави. От семейството на батко ми Реджеп, 150 лева. От семейството на Огнян Хаджиев и кака ми Юрмис, 20 за водещия. И 200 лева за малкия принц. Сега, за батко ми Калчо ще има музика. От батко ми Калчо 50 лева. Пенсионерски пари. А зърлата към наръсен. Колеги, пускайте кючека представа за батко ми Калчо. Я шава Калчо ага. А зърлата към наръ. Я шава бат Калчо. Благодарим ти, бат Калчо, жив и здрав да си. И така, касетка на Битификрет. Касетката свърши. 50. Още 50 дава батко ми Калчо, парите стават 100 лева. Касетка Азърма.